Балканите и Турция бяха обхванати от снежно ледената прегръдка на студен атмосферен фронт. В Турция снеговалежът започна още в петък вечерта и бързо образува покривка по пътища и магистрали. Близо 400 полета насрочени за петък и събота от летищата Ататюрк и Сабиха Гьокчен в Истанбул бяха отменени заради лошите атмосферни условия. Най-много полети по вътрешни международни линии е отменила авиокомпанията Turkish Airlines 257, следвана от Pegasus Арлайн 112. Силният снеговалеж ще продължи и през следващите дни, като температурите ще паднат до минус 15-20 градуса, преспите блокираха стотици коли по пътищата в източните провинции на Турция. Изключително тежки са метеорологичните условия и на Балканите. В Румъния, Македония, Харватия, Черна гора, Босна и Херцеговина и Албания са затворени пътища и температурите са опасно ниски. В тези страни е обявен червен код за опасно време. Има закъсали автомобили по магистралите. В Москва също е изключително студено през уикенда. Температурите ще паднат до минус 35 градуса през нощта срещу 8 януари. Министерството на извънредните ситуации препоръча на жителите на града и на туристите да се въздържат от продължителен престой на открито, да са топло облечени и обути. В цяла Северна и Централна Европа времето е изключително студено с полярни температури, снеговалежи и бурен вятър.